Когато си мислите, че може да пръснете такова чудовище, такава свиня с РПЕ, просто не става. Тук пропускам два удара, обаче тук буквално го разкатавам. Виж за какво става въпрос. Хатуш! Е, това е един мощен хатуш. И сега нека ви покажа причината, поради която просто не се закачате с Танос. Хатуш! Хатуш! С мощни хатуши се припукваме тук. Become Thanos. What? Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешния епизод на Fortnite. Както може да видите, в момента съм отворил апдейтс таба и тук имаме няколко изключително вълнуващи новини. Особено вълнуващи са първите две. Infinity Gauntlet, Become Thanos, Play the Limited Time Mashup. Това е един нов LTM гейм мод, който ще бъде брутален. След малко ще ви разкажа малко повече за него. Но освен това явно имаме и някакви нови скинове. From the Shadows, Shadow Ops, окей, този скин се завръща за 5000 път буквално. Не знам защо рекламират тези скинове като лимитирани, при условие, че те се появяват на всеки втори апдейт, но както и да е, естествено имаме Battle Pass 4, за който ще има отделен клип съвсем скоро. Така че ако искате да го видите и също така ако искате клип за тайните места в Fortnite, искам да залепите един тежък лайк долу и без повече задържане, нека затворим това и да се впуснем в игра. Не, всъщност преди да започнем трябва да си изберем новият гейм мод, който е само за соло. Ясно. Добре, тук нямаме склад, както преди. Но вижте колко яко изглежда това. Това е Танос и самия Gauntlet. След малко всъщност, когато влезем в лобито, ще ви разкажа малко повече за това. Но, цъкнахме реди, майко мила. Вълнението е пълно, дами и господа. А всъщност имаме ли някакви нови... Да, да. Окей. Отново е бъгнат всичко, обаче имаме слав танц, който може да се взема между другото. Вижте, да. Това е най-якия гопник танц. Предполагам, има 200 милиона човека, които в момента искат да играят този новия геймод, така че е нормално да зарежем малко дълго време, нали? По принцип, първеш някакъв свински, дами и господа, се случи тук. Зловеш, пърдеш. О, вижте, даже има някакъв нов лоуд скрин. Не, това ще е брутално. И самия Танос мисля, че е доста по-голям от нормален човек, така че да. Предполагам, самият модел на Танос е доста по-голям. О, тук между другото. О, господа, какво кинете? Тези неща, о, вече може да ги кинем, урай, даже събираме и желязо. Добре, най-после може да кинем работи, ето тук в лобито. Но това, което прочетох в сайта и разбрах, е, че ще падне самата ръкавица, самия гаунтлет, някъде в мапа под формата на метеорит. И след това човекът, който я вземе, ще се превърне в Танос. Леле, мале, това звучи обещащо. Добре, там имаше нещо. Това предполага някакъв бък от лобито, но... Ето ни тук, кръжим над мапа. Та мисля, че за първи път показвам апдейтнатият мап в клип. Имаме доста малка зона между другото, като за начало. Това би трябвало да е първата или... Не, това е първата зона. Ще я кажа втората, но е малко голяма за втората. О, тук, освен това, в кратера има някакъв апдейт. Мисля, че... Това нещо преди беше открито. Да, в момента има покрив. Има някакви малко по-различни сгради около него. Окей, добре. Явно има промени навсякъде. Но ако бях комета, къде щях да падна? Със сигурност не е на Tilted. Може би някъде ето тук. Да, нека се опитаме да стигнем до там. Ето тук в тази каща ще има някакви оръжия, съм сигурен. Аз съм Нострадамус. Предвиждам, че тук ще има оръжия. О, има чест, което със сигурност да. Значи оръжие. Та, нека влезем ето тук. Хело! Имаме си пиштак, който не мога да взема. Ха, какво се бъгва тук, бе? Какво се бъгва тук, бе? Какви са те лудници да се случват? Нека скачим тук горе и да отворим този чест. Хатуш! Имам най-яките работи в играта. Тук сега ще виждам още някакви сини неща. И ето го гаунтлета. Ой! Ой! Само да не е в Tilted, нали? Нали не е в Tilted? Може и да е в Tilted. Ой! Добре, Танос тук що се появи, което значи, че май няма да ни е много лесно да вземем ръкавицата. Трябва да го приплеснем всъщност. 300 щит и 700 хелт, holy moly. И не знам дали може да пие разни support айтеми, да приема разни support айтеми по-скоро. Но тук хората се прибиват. Може да дойде някакъв Танос и така да им скочи на главицата. Не знам дали се запознати с тази опасност. Но, нашата задача е да го намерим. What? Не знаех, че тук има такъв гигантски кратер, holy moly. Вижда се на мапа, че има някаква малка дупка, но това е
Това е гигантско. Добре, нека се надрусаме тук с един кристал и така. Штуинк! Приемаме ни кристалинионета. Кристалинионета. Тук има още някакви работи. О! Възможно ли е да се появяват повече оръжия между другото? Вижте там са какво се случи! Някакъв да не би да му скочи с RPG или нещо. Вау! Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Това той ли е? И ще му залепим един штоинг. Приятели, не ми харесва. Какво се случи? Тук има някакви таноси работи. Хора ме гонят. Изроде. Само няма стрели, братко мой. Добре, това го разпуцахме малко. Между другото съм супер крив. Не съм загрявал изобщо. Той е носим крив. Трябва да го свалим. Просто няма как, искам честа да е моя. Да убием свинята дебела. А някой го приплесна. Някой го приплесна, ето там, на високия блок. Не знам дали видяхте, но този скачеше супер много. И доколкото разбрах също така, ако някой не успее да вземе ръкавицата на време, тя се деспамва. Храст мизерен. Само няма ми скачеш. Дай тук сега този златен скар. Така. Штоинг. Експлозиви някакви свински да си вземеме тук. Една полшенка да припомпаме. Е така на откритото. И отново някой се припуква супер зверски там. Мисля, че трябва да отидем на шоуто. Трябва да разгледаме какво се случи тук. Няма никакви материали, което е малко притеснително. Но... О, да. Вижте. Искам да взема скапаната ръкавица, приятели. Това ще бъде нещо епично просто. Уоу! Къде си е мъзга? Хатуш има някъде тук. Мачкай таз главица, някой отново взе изрода. Та всъщност задача ни тук е да надживеем всички, така че аз не знам защо търся хора, с които да се бия, но това винаги е яко. Така че не може да сбъркаме, ако търся хора, които да приплескаме. Само че ми трябва някакъв снайпер, тъй като този изрод скача супер много. И искам да му пръсна главицата. О, това ще е доста полезен атрибут в арсенала ми, така че нека вземе ние свински картеча и така да си имаме под ръка. И някакви експлозиви, естествено. Таноса отново е на пълен хелт. Нямам идея къде скача той, но ще трябва да го намерим, предполагам. Брез имаме и ето това. Мисля, че ще свърши някаква работа. Нямам с какво да се хилна. Определено тук се случват някакви много тежки боеве, дами и господа. Имаме огин. Огин и жупел. Нека си запалиме тук. Не! Okay. И сега да направим така и да отиваме към гадния гаунтлет. Имам много малко кръв, който малко ме преценява. Ако се изправим едно в едно срещу него, аз съм сигурен, че ще има припуквейшън. Трябва да е тук горе на планината, нали? Умиргай! Умиргай, бе, прасе! Вау! Адски силен, на колко кръв го остави! Вау! Та мисля, че когато убие някой, се хилва на 100%. Вижте, окей, скача просто! Вау! Трябва да си пробвам късмет. Трябва да си му... още малко? Може би още 4-5 изстрела с помпата, но да. Беше твърде близи и буквално ни резката с два удара. Супер съм развълнуван за този гейм мод. Та нека пуснем още една игра. Окей, поредна игра. Тук много ще мириш на лудници, само че този път искам да скоча някъде тук към Саути. Може би ето тук. Да, това ще бъде яко място. Нека пробваме да скочим тук. И се надяваме метеорите да падне някъде наблизо.
Бре, ако сме извън зоната, предполагам няма да има чак такъв проблем. Но нещо, което се замислих тук, що е, че онези тримата парашутисти, един от които взе самия гаунтлет, искам джампат в тоя чест. Не знам дали се пада, но искам джампат, искам златен скар, добре, ще свърши работа. Кво ви казах? Ще падне точно тук. А, има някакъв свинар, гаден, долен, трима човека се изстрелват насам. Моля. Моля. Не. Не. Може би са скочили рано от автобуса и са планирали с парашутните си, докато не видят самата комета и след това просто се разбиват към земята. То това дали е нещо, което може да направим и ние? И така бавно да се летим. По едно време, когато се видя самата комета, да се стреляме към нея. Нека пробваме и една такава тактика този път. Разбира се, тогава липсата на оръжие ще е малко проблематична, но... С надяване на най-доброто. Къде си бе комета? Нека се засилим насам към самата зона, тъй като мисля, че всеки път самата комета пада в зоната. Комета ли е, метеорит ли е? Обждето е едно и също нещо, само дето е едното направено от лед и другото от скали. Там! Комета експрес! Очаквам ви! И между другото този глайдър просто е любов. Е така. Ето! Виждам къде пада! Ще падне ето там! Там падна. Чудесно. Добре, отиваме директ. Да, явно и другите правят абсолютно същото нещо. Някой ще вземе скапания гаунтлет преди нас, но поне ще може да видим какво представлява ръкавицата. Ой. Да, свинята, маймуната долу не се изстреля някъде във въздуха. Някой се опитва да ни снайпва. Само няма правиш такива неща, братко мой. Взем бандажи, те са перфектното оръжие, просто няма спор. Само бандажи ми трябва да съм способен на всичко, вижте колко е дебел просто. Ей, дебелак! Златен дебелак. Взем някакво SMG тук свинско. Някакви честове тук свински. Ай, златен скар, между другото дропвате ми се струва, че са увеличени. Видяхте предната игра колко златни скарове намерихме. Всъщност по-предната. Определено дроповете са увеличени. Само че тук има ли муниции и нещо? Тъй като не съм сигурен, че тези патрони изобщо ще ми стигнат. Бре, той е крежинат, тилтед. Събира супер много килове. Вау, той е просто проби дупка в блока. Какво да ви кажа просто, дами и господа? Е, това е да си Танос просто. Да си тетанус, гадна, свинска. Маймуно мръсна! Хатуш! Ха! Пропусна! Бастун! О, убих Танос! Май, сякаш, не съм сигурен. Избягах от Танос, това е сигурно. Уоу, не едно кръфе, къде си маймунек? Къде си шебек? Вау, някой уби шебек. Да му се не виж. Той отново е тук. Довиждане. Добре, той има някакви невероятни ефекти. Просто виждате какво се случи тук. Вау! Не, да не си посмял. Ти казах! Майко мила! Пичуе. Мисля, че има маймуна в основата. За 100 тейпрейс.
Жената е гладни, децата и те, защо тук идваш да не взимаш мониците? Това не ми харесва. Трясна помпа е малко с бандажи тук. Може и кристалчета да вземем отдолу, нали? Нали, нормални кристали сега. Да не си помислите нещо. Някакъв просто го разплакаха, чухте ли? Само... Някой клати блока. Кой ми клати блока? Ето ни, дами и господа, ние сме Танос. Уау. Е, това е. Ще откинем твоята мивка. Яла, тука. Добре, те имаме някакви ефекти. Десен бутон, имаме някакъв лъч. Хатуш. Добре. Аре бе, скочи бе. Бум. Някак се опитва просто да ни припуква. Но това е супер трудно за маневриране, не мислите ли? Тъй като скачаме през определено време. Ей. Бре, това е нещо като картечница, ясно. Откъртихме блока. Откъртихме блока, откъртихме блока. О, не, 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 не. Дай, скочи ме. Хатуш, препарирахме една свиня. Давай, скачай по-бързо, по-бързи. Добре бе, защо бе? Пойми си. Добре, мисля, че започнах да свикам как контролира това нещо. Снайпери някакви свински, не, не искам да чувам. Да ни чувам. Откъде, откъде, откъде? Не, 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 не. Добре, може би ще трябва да скачаме малко по-рядко. Ох! Но парата на маймуната стана съвсем сви... съвсем синя. И се виждаме на мапата, така че всеки е концентриран върху нас. Не може да ги вземе тези работи, ясно, ясно. Просто ги размазваме, приятели. Просто ги размазваме и така скамазно стават напитки. На щоинговици. Ако намерим някакъв медкит, тук май бях оставил един медкит, дали ще може да го използваме? Аха. Ясно, ясно. Това е зверското между другото. А, видях един изрод. Е, там. Е, там го видях. Е, сега ще го препукаме. Само, че трябва да ходя малко по-бавно и така. Защото с тези скокове се бавим супер много. Поне така си мисля. И сега, зоната къде ще е? Зоната е някъде наблизо между другото. Хатуш! Искам клинджери. Добре, то беше някъде тук наблизо. Така, къде си? Къде си, мой човек? Ще се бориме блока. Може ли да се борим целият блок наистина между другото? Без проблеми.
Без проблеми. Хатуш! Колко сте ни останаха? Там събаря блок. Панелката. Довиждане. Хатуш. Скок. Просто го размазахме и така, приятели. Вау. Това е най-якото оръжие. Просто няма спор. Просто не, това е... Даже не може да го категоризирам като оръжие. Това е най-якото нещо добавено в тази игра. Нека го кажа така. Вау-зърс, просто. Вау. Нямам идея дали има фол демидж, но... Предвид каква е маймуна и как се изстрелва буквално в стратосферата. В термосферата няма как да има фол демидж. I don't think so. Някакви има там в... града, които ни препукваха преди малко, между другото. Но ми струва, че... Да, ще чакам просто зоната. Някой иска да дойде при нас. Да заповяда. Добре е дошъл. Може ли скочим върху дропа? Ще пробвам да нокаутирам дроп. Добър опит. Харесва ми. Някакви RPG-та свински. Само, че това искам да го превърна в победа. Ето това, ще играем малко по-внимателно тук накрая, тъй като вече има хора с RPG-та, някакви свински. Просто ето така. Просто ето така. Видяхте ли какво се случи с този? Добре, винаги когато скочим явно имаме някакви доста по-силни сили. Силни сили когато чуеш. О, да, определено стана само един печага, който някъде се е скрил. О, горкият той. Не мисля, че има шанс срещу маймуна, която има двойна неговата кръв в най-добрия случай. Не може да откинем дропа. За съжаление. Но даже не мисля, че това ще ни трябва. Та печагата просто се е скрил някъде. Къде бе? Къде си? Ааа! Ти да видиш! И какво си мисля тук, че с един снайпер може да ме припука, само че не. Само ще ме ядоса с този снайпер. Ще има един хатуш от небето. И сега... Бум! Поеми си, ако искаш. Отново е тук, избягваме някъде назад. Вижте го, крие се, само че хатуш! Е така вашият господин Танос печели игри. Вълхалства. Искам азно разхвърля пари, естествено. Make it rain, boy! Сине маймуно, направи го да вали. Хатуш! Първа игра, първа победа. GG! Вау! Това е най-якият мод. Това е най-якото нещо, което съм добавил в играта. Просто... Вълнението беше изключително голямо, но да. Бях сигурен, че те победим. Просто няма как това нещо да бъде победено. Това е твърде OP. Но, дами и господа, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, искам да приплеснете лайк бутона. Все едно имате един такъв гаунтлет и сте Танос. Искам силно положение да го разплокате. Така да го пробиете. И с вас ще се видим следващия път за още Fortnite. Чао, чао!